Ого! След близо 10 часа път, най-накрая пристигнахме в Игуменица. Това е място, което доста риболовци познават, особено тези, които често пътуват към тази част на Гърция. Кали обаче не беше идвала тук до сега и това беше една от причините да избереме точно този район. Игуменица е пристанищен град в северо-западна Гърция, място през което много хора просто минават на път към островите или Италия. Ние обаче бяхме тук за друго. Основната идея беше да се вземем няколко дни почивка. Нямаше как да сме толкова близо до морето и да не пробваме риболова от брега. Аз бях идвал в Игуменица и преди, така че имах няколко места на ум. Но за Кали това щеше да бъде първи морски риболов. И понеже трябваше да чакаме за настаняване, решихме да започнем директно от Кия, за да проверим сутрешната активност. Еха! Къде го метна? Къде отиде, бе, Венци? Там. Какво направи тия, бе, Венци? Аз даже не видях къде го метна. Мале, брутално. Много красиво. Погледни. Да. Много яко плува. Так. Аз вече май схванах как да мятам. Ще схванеш, как няма да схванеш? Гледай сега. Гледам там. Мале, гледай какво направи ти. Браво, бе. Стая бъдица е по-лесна от... От кое? от тея на реката. Защото е по-голяма и засилва повече. Бубо, тук точно дето си оставил кутията, мирише на акита. Тук дето си оставил кутията, мирише на акита. Премести Според мен малко. някой е акал там. Премести тогава. Не я дръж вейцата. Дигай само качаната. Ужас. Аз се сложих върху това ли? Не знам. Там някъде беше, да. Не баш върху мизерията, ама до нея. Лошо ме. Видите ли миришеше там? Не го усетих. Залеза. Здравейте! Сега ще ви покажа къде сме отседнали за тези 3 нощувки в Игуменица. Започваме от банята, която е доста просторна. Имаме отделно душ и отделно туалетна. Тук е коридора. Имаме си малка кухня, която е заредена с чайче и кафенца, както и посуда, хладилник, климатик, просторен хол с много готин телевизор, между другото, и много удобно легло. Наистина спи се страхотно, матрака е много добър. Когато запазвахме местенето, не видяхме, че е партер, но въпреки това е доста приятно. Хората са го декорирали много добре и имаме една много приятна градинка отпред. Като местенцето ни струваше 200 евро за 3 нощувки, но мога да кажа, че напълно си заслужава прямо цена-качество. Наистина е доста приятно. На следващата сутрин се качихме в колата и тръгнахме да обикаляме района. Исках да покажа на Кали малко повече от крайбрежието, а покрай това да проверим няколко места, които предварително си бях отбелязал на картата. Така през първите 2 дни спряхме на различни кейове, малки плажове и скалисти участъци. Не се задържахме дълго. Оглеждахме мястото, хвърляхме по 20 на минути и продължавахме към следващото. Пробвахме различни примамки и на повечето места условията изглеждаха добре, но така и не попаднахме на някаква сериозна активност. Най-интересният момент беше на един скалист бряг, където пред нас излязоха малки туни. За съжаление, се движеха твърде навътре и колкото и да опитвахме от брега, нямаше как да ги достигнем. Кали бързо свикна с вейцата и още от първите си замятания се справяше доста прилично. Риболовът през тези 2 дни остана на заден план. По-скоро обикаляхме, разглеждахме района и проверявахме различни места по пътя. За първите риби на Кали обаче трябваше да изчакаме до 3-тия ден. Добро утро, приятели! Малко се успахме, ама вече сме на вода. С Кали ще ги лупаме, има тук доста колеги. Гледам, колегите от вчера също са тук. Като цяло за момента положението е, имаме само 2 кокала и един хубав удар на лефер, не съм много сигурен. Обаче не се закачи, не оцели премамката общо взето. Ще ви покажа някакви кадри. Първият път скочи буквално зад премамката ми, цялата риба се показа отвънка. Сега пак удари, обаче не можа да я оцели. Обърна ми воблера, помислих, че я закачих. А то всъщност съм се закачил задната кука.
Ти първи път, знаеш как скочи цялата риба човек над водата? Мега якото. И как не оцели премалките и как не я подгони отново, не знам. Бубо, тук е много плитко, давай напред. Да. Да влезем малко по-навътре. Плана беше днеска да дойдем по изгрев слънце, обаче поради някаква причина алармата не е звъннала. И затова се успахме, че се е 8:30, ама нищо. Значи пишеме излета успешен, ако Кали си хване първите рибки. Ами, пожелайте ни успех, тъй като днеска не е последен ден, утре се тръгваме. И се надявам да имаме някаква слука. Бобо, идва и още тук, явно е плажа много такъв. Вече ми е до дупито. А? До дупито ми е вече. Дупито то ниско. Аз ще почвам първо с игли, евентуално ако мога да излъжа някой лаврак, лефер, нещо, не знам, каквото и да се удари. А ако не, ще премина към по-малки примамки, тъй като колегите казаха, че тук има кокалета. На Кали съм ми сложил Санди Анди, силиконче, с надеждата да удари поне някой кокал. Вчера се загубих едната игла, ама такъв е живот. Бялата, която сега може би ще е по-подходяща. Ох, хванах, бе. Кой е това, бе? Камък ли? Кой е това, бе, бат? Ще има и бодли, ти май не другото. Какво хванах, бе, бат? Няколко знае какво е това. Я да го видя. Гадно е, мани го това. Бе. Да е някакво морал, таралеж. Не знам кой, ама изобщо не искам да го барам и не искам и да го пускам тук до нас, мани, все другото. Бать, гадната работа, човек. Го знам. Старахме е. Не си хванала риба, бе? А? Не, бе. О, майко. И ти си хванала нещо такова гадно. Кой е това? О, кой си хванала? Иу! Не да замахаме от тук. А? Бубо, какво си хванала, бе, бати? О! Ама като живо е това, между другото. О, не, махни го. Я хвани. Абе, колеги, някой да ми каже, това според мен ми изглежда доста живо. Какво е това, бе? О! Аз не искам тук да метам. Аз за такова нещо за пръв път виждам. Нямам с идея какво е, между другото. Фък! Какво хващам, бе, бати? Оказва се, че това е морска краставица. За първ път ми се случва да хващам нещо подобно и благодаря на колегата, който всъщност там на плажа подели, че това е морска краставица, защото аз нямах и ни най-малка идея какво всъщност е това. Се в те вадя такова нещо, честно. Идвай! Бързо! Идвай да го вадиш! Давай! Браво! Спокойно! Спокойно! Карай малко! Браво! Ай, бубото да ги дай! Охо, идвай! Оле, лаврачи! Спокойно! Искам спокойно! Спокойно! Стой да го кепна! Браво, бе, бебенци! Опа, първото ти лефер! Лаврачи! Красота! Браво, бе! Бубото ги опи. Първото лавраче на бубото, гледай. Красота. Много е яко. Браво, бе, бенце, бе. Как ги ловиш тия лаврачета, бе? Спинър байчето, бавно водене иска. Лавраци няма, ли? Виж къде си. Само, че внимавай, защото има перките му са остри, нали знаеш? Ай, те са бая остри, бе. Остри са, да. Айде, бе! Не, защо се разпълна така? Ама разпълца, защото такова, просто няма страшно. Хвани го сега отдолу. Леко, виж, хващаш го към перките. Виж къде му са перките, будлите, виждаш ли? Да. Ой, не искам. Страх ме. Не знае. Като се разпъни така хрилете и направо.
Бубото пак ги вади. Давай. Айде, Бубо, фащи ги тия риби вече. Как е? Тата ще е малка, бе, не се бори много. Малка. Къде я? Не знам, следва и управлява я. Искам да я докараш до кепа ми, ама внимателно. Бубото ги лови много. Охо, е тук някъде, къде го? Още един кокал. Дай го тук. О, не можа. Чакай, спокойно, отпусни към мене. Управляй го с въйцата. Кокала. Оп. Чакай малко. Виж, трябва ми го доведеш тук. Браво, бе, бебенци! Браво, бе! Абе, бебе, ти ги уби, бе! От кия ги фащаш, бе, майна? Той даже се откачи от това. Айде, давай да фаща я рибката. Да те снимам. Стисни я хубаво, няма светя, е такова. Хапи, нали? Не хапи. Стисни я да като я хванеш, стисни. Как да си тя са парзаля? Ой, чакай. Да, будят перките не. Виж, вземи това. Това вземи. Вземи това. Дръпни го това. Дръпни. Откачи я щипката, тук има копченци. Така. Фаня сега с щипката. Давай. Стисни я. Да не я убия. Ма не бе, дръжа с това, ще снимам с щипката. Обърни щипката. Бубо, бе. То страх, майна. Бубо, я бъцка би. Ама фащаш с щипката и обръщаш към мен да те атаковам. Трудно ми беше с щипката, така и да изтрачички. С щипката е много смотано за снимка. Нищо е, тук те има. Виците си хванала пак. Не, Бубо. Майния. Бубо, какво си хванала, бе? Бабе, ти ги уби днеска. Откачи са, Бубо. Тия краставици не могат да се починат от тебе вече. Риба! Ще вадиш ли? Дай ми вейца твоите. Изкарай твоята вейца. Давай! Браво, бебенци! Къде? Искам да я докараш към тебе, лекичко. Докара... Охо! Боря ли са? Къде? Ще не я виждам аз. Добре, спокойно, докарай я тука. Трябва линията винаги да е опъната, да знаеш. Добре. Кокалето, виж го. Чакай, спокойно, виж къде. Към кепа я буди. Само за върците управлява. Спокойно. Опа, браво, бе! Браво, бе, Бубо, много ги увижте кокалета, бе! Гледай. Чакай. Така? Пускаме го да дава кокалето. Последната сутрин в Гърция започна по-рано от обикновено. Предстоеше ни път обратно към България. Затова събрахме багажа от сутринта и решихме преди тръгване да направим един последен риболов. Облякохме гащерзоните, подготвихме въдиците и се запътихме към плажа с не особено големи очаквания. А какво се оказа? Че точно този последен опит ще стане най-силният риболов в цялото ни пътуване. Добре. Да. Let's go. Бубо! Няма, спокойно, браво, дърпа. Браво, бебе, браво. Голямо си, браво.
Спокойно. Спокойно. Какво да правя, какво да правя? Давай, навъж. Когато тръгне да дърпаш, само да разпръчиш. Значи, право, виж там. Право, спокойно. Аз се откъсна. Спокойно. Не го напълня. Когато тръгне да бяга, добре. Сега трябва да изпълня кабинет. Браво, бе, машина! Така ли удари нещо? Браво, спокойно. Мале. Браво, браво. Мале, как се нагънаш от гендото, как е гейка. Спокойно. Браво. Спокойно. Направи много. Браво. Иска ли ме вайци? Баракуда, браво, бе. Спокойно, спокойно. Чакай. Мале, голяма. Не мога да... Мале, браво, бе. Машина. Оле, бубу! Чакай, аз баракуда! Мале, огромна, браво, бе. Оле, ви забима! Мале, бебенци, как го шибна. Идвай. Браво, ги уби. Браво, бе. Мале, ръката! Ръката! Чакай се. Мале, браво, бе, машина. Човек. Кали, направо изкърти положението. Това е реванш, за където не дойдохме сутринта. Аз се развълнувах повече от тебе, човек. Браво. Хепа не стига, бубу! Браво. Мале, как се нагънаш? Аз викам, това водорасли ли са пак? Когато ме опъна, викам, какви водорасли, чакай. Водорасли, човече. Мале, браво. Чакай се. Мале, каква е страшна. Какво усещане? Ръката ми това ми издържа, много хубаво. Мале. Ама е много вълнуващо. Бубу! Браво, бе. Още една. Отивай. Ама кепа на брега, чакай, спокойно. Спокойна съм. Риба, виж как хубава. Къде е, бе, къде е? Давай, там, скачи линията. Спокойно. Ой, там, какъв? Кокачи! О, мале! Виж какво е красиво! Дай малко, спокойно. Айде да бъде при ламката само. Откачи са. Качи ли? Да. О, как се бяга, вярно? Да. Да. Не си ще кокал. Браво, какао. Качи ли се там? Да. Тия. Много съм мята. Аз да я засеча, бубу. Аз не го правя това рязко. Окей. Те някакси сами се клепват. Какао ли това, бе? Не знам. Абе, спокойно. Не, какао ли това, бе? Кокалче ли? Какао, ма голям, чакай на около, спокойно. И ба, с кокал. Това е много опасно. Ама то беше много добър. Аз защото не знам как нямаш кеп, какво да го правя. Просто да оставаш така с щепета много опасно. Четвърта риба. Скочи, се прави така и освобождава. Това вече е риба. Риба. Направо, да носи от друго това. Аз не мога да предавам като да се Значи Не знам, бабо. Ай, май скъса, да.
Нещо стана. Дърпам, ама не усещам при мамката. Това е било леса. Я? Стой. Шугендото й се превърна нещо много бързо в любима войца. Не мога да взема да помятам с нея. Много е удобна, не я давам. Значи, нека покажем на хората. Това е Шугендо на 2,70, 7,28. Взехме тази въйчка предимно за риболов на лавраци, лефери, а през зимата ще използваме и за костури и бели риби по водоемите по язовирите в България. Но като цяло Кали може да каже повече, но въйчката се справя повече от добре. 5 уловени риби вече имам на нея. 5 се втосахме, изпълнихме мисиите за текущия трип, в който трябваше Кали да хване първите си риби и да разловиме въйците. Мисля, че и двете въйци успешно са разловени. И хванахме доста приятни риби, между другото. Браво! Метна ги, ама те пробут. Добре. Дам много шанс. Ще бях поръчник. Баракуда ли е? Да. Оле! Мале! Да ти помогна ли? Ето е караванката, на която взе. И така, приятели, с това мислим да дадем край на нашето хаштаг трипче Vacation и смятам, че достигнахме целите, за които дойдохме. Най-вече си починахме, направихме и що го е доста добър, успешен риболов, мисля. Доста успешен, аз съм много доволна. Хванах преди си морски риби, цели 5 и се прекарах супер. Въйците и двете успешно успяхме да ги се втосваме. Шугендото, често казано, по едно време се карахме кой да мята с нея, защото е наистина много удобна и много чувствителна въйца. Перфектна е. Но много вероятно да вземем още една от тях, защото на Кали много и допадна, а като цяло аз я бях взел за мен си, но жените са с предимство. Кали, ти нещо? Ами аз съм много доволна от трипчето, прекарах си страхотно, доста вълнуващо беше падането на рибките. И така, радвам се, че не останахме капо. Направим ли? Лично аз се радвам, че не останах капо. И да, другия път повече. Ще направим втора част. Така е, да. Обещано. Добре. Обещано е. Еми, чао и до нови срещи. Чао!